може ли, Пиле, да развалиш sa прическата? Един ден да не ходиш като клоун, да не ходиш като Джепи Ведик, да не ходиш като Чак Норис. Така да си нормална просто. Просто един скучен ден, това ли искаш? Да, аз така няма да водя по магазините. Не, добре се гледай, че няма го никакъв шанс. Защото колкото е удобно, толкова удобно, защото по този начин ти придържа главата и вижте. Ти можеш и да заспиш и това клюм където... Аз му си чакам в колата, и без това не ми се обикаля. И двамата слизаме. Аз знаеш какво си мисля, Пиля, наистина? Просто тебе те яд, защото ти нямаш коса и реално можеш да го направиш това нещо. За като е това прическа, наистина ме яд, че нямам коса. Съжалих. Не, съжалявам и аз. Ако имам 10 литрова туба, може би ще стане и по-обемно колкото, ама няма да мога да влезна в колата съвсем. Ще видях ли гюрулка и как скана това тук прозорчето? Няма го това нещо. Другия вариант, който сега си мисля, че може да стане, евентуално, е така. Така най-добре, да? Така. Е друг вариант. Не ме Пиле! Просто леко е така странично. Обаче така рискуваме да изгубим шишата. Така че това е много важно. Стигнахме. Вече го срам. Но аз също мога да тичам. Единствен проблем е, че малко ми се поразвали косата. Ето Венци продължава да тича, сега ще го пресрещна обаче. Ето го и него. Пак се скри. Той ми избягва нарочно. Венци, аз малко Пиле. Намерих го. Мисля, че намерихме и турбичка. Аре да Пиле. Какво става? Ела да избереме. Сега виждам тук някакви аксесуари. Я задържа само. Ще ме търси камерата. Да погледна нещо такова, дали би допълнило визията. Какво смяташ? Значи и това взимаме, освен турбичка. Айде.